Добър ден, благодаря. Така, министър Петкова отчета основните моменти в този план график, който представихме. Аз искам да обърна на внимание, че процесите, които се извършват по този график, ще върват паралелно с цел да се осигури по-бързо изграждане. Важните неща са този консултантски доклад, който очакваме, особено в частта на функциониране на Националната болница за активно лечение на деца и съответно разрушаването на сградата, те ще се извършат паралелно. След като приключи етапа на консултантската дейност по отношение на функционалните данни, ние вече ще стартираме и процедурата по подготовка и обява на обществените поръчки. Имайки предвид, че такъв план е представен по искане на Народното събрание през февруари месец, този план, който изготвихме, ние взехме предвид всички възможности, съкращава, въпреки изоставането до този момент в изпълнението, съкращава срока по изпълнение на изграждане с 9 месеца, т.е. плана, който сме представили, предвижда към май месец 2028 година Националната болница, многопрофилна болница за активно лечение на детски заболявания, да бъде факт. Ние ще положим съвместно с всички институции, които са ангажирани в този процес, необходимите усилия и каквото зависи и се надяваме, това е срока, който сме си определили по плана да бъде изпълнен. Благодаря. Здравейте, Мия Димитрова, Нова телевизия. Премиерът каза, че през последните няколко дни там, въпреки забързването на процеса, не се е случвало нищо по разчистването на терена. Вече извършва ли се контрол на този процес и какво ви обясниха от фирмата? Ще има ли някакви санкции за тях? Да, имаше такъв момент. Това е факт, което каза премиера. Имаме вече ежедневен контрол и изискване да ни представят седмичния график по дейностите, които се извършват. Една от причините, която посочи изпълнителя, е, че е трябвало да се предостави съоръжение, смяна на нож, може да бъркам, зарязане на металната част и транспортирането точно на тази част е отнело малко време, но вече е доставен на обекта и е започната тази работа с премахването на металните.